Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, а се наслаждава в закона на Господа и в неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, а те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще бъде погибел. Защо се разоряват народите и племената намислят суета? Опълчват се земните царе и управниците се наговарят заедно против Господа и против Неговия помазаник, като казват: «Нека разкъсаме връзките им и нека отхвърлим от себе си въжетата им. Този, който седи на небесата, ще се смее. Господ ще се поругае над тях. Тогава ще им продума в гнева си и в тежкото си негодование ще ги смути, като ще каже: „Но аз поставих царя си на Сион, святия мой хълм. Аз ще изявя постановлението. Господ ми каза: „Ти си мой син, аз днес те родих. Поискай от мен и аз ще ти дам народите за твое наследство и земните краища за твое притежание. Ще ги съкрушиш с желязна тояга, ще ги струшиш като глинен съд. И така, сега се вразумете, о царе, научете се земни съдии, слугувайте на Господа със страх и се радвайте с трепет. Целувайте избранника, за да не се разгневи и да погинете в пътя, защото скоро ще пламне неговият гняв. Блаженни са всички, които се надяват на него.“ Псалом на Давид, когато бягаше от сина си Авесалом. Господи, колко се умножиха противниците ми! Мнозина въстават против мен. Мнозина казват за моята душа: „Няма за него помощ от Бога.“ Но ти, Господи, си щит около мен, слава моя и този, който възвисява главата ми. С глас извиках към Господа, и той ме послуша от святия си хълм. И аз легнах и спах. Станах, защото Господ ме поддържа. Няма да се обоя от десетки хиляди от народа, които навред са се изправили против мен. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото ти си наранил в челюстта всичките ми неприятели, струшил си зъбите на нечестивите. От Господа е спасението. Върху твоя народ нека бъде благословението ти. За първия певец на струнни инструменти. Давидов псалом. Когато викам: „Послушай ме, Боже, на правдата ми, когато бях в утеснение, ти ми даде простор. Смили се над мен и послушай молитвата ми. Човешки синове, до кога ще обръщате славата ми в безчестие? До кога ще обичате суета и ще търсите лъжа? Знайте, че Господ е отделил за себе си своя угодник. Господ ще слуша, когато викам към Него. Треперете и не съгрешавайте. Размисляйте в сърцата си на леглата си и мълчете. Принасяйте жертви на правда и се надявайте на Господа. Мнозина казват: „Кой ще ни покаже доброто?“ Господи, издигни над нас светлината на лицето си. Сложил си в сърцето ми радост, по-голяма от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Спокойно ще легна и ще спя, защото само ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. На първия певец на духови инструменти, Давидов псалом. Послушай, Господи, думите ми, внимавай в размишлението ми, слушай гласа на вика ми, царю мой и Боже мой, защото на теб се моля. Господи, в ранно утро ще чуеш гласа ми, в ранно утро ще отправям молитвата си към теб и ще очаквам, защото ти не си Бог, който се наслаждаваш на беззаконие. Нечистият няма да живее при теб, нито ще устоят горделивите пред твоите очи. Ти мразиш всички, които вършат беззаконие, ще изтребиш онези, които говорят лъжа. Господ се гноси от човек кръвопиец и коварен, но чрез твоето изобилно милосърдие аз ще вляза в дома ти. С благоговение към теб ще се поклонят към святия твой храм.
Господи, води ме в правдата си, поради неприятелите ми направи пътя си ясен пред мен, защото непоколебимост няма в устата на нито един от тях, сърцето им е същинско нечестие, гроб отворен е гърлото им, с езика си ласкаят. Смятай ги за виновни, Боже, нека паднат в това, което сами са скроили. Изрени ги поради многото им престъпления, защото са се повдигнали против теб. Така ще се веселят всички, които се надяват на теб. Винаги ще се радват, защото ти си им покровител, и ще ликуват в теб онези, които обичат твоето име. Защото ти, Господи, ще благословиш праведния, ще го покриеш с благоволение, като с щит. Притчи на Давидовия син Соломон, Израилев цар, записани, за да познае някой мъдрост и поука, за да разбере благоразумни думи, за да приеме поука за мъдро постъпване в правда, правосъдие и справедливост, за да се даде остроумие на простите, знание и разсъждение на младежа, за да слуша мъдрият и да стане по-мъдър, и за да достигне разумният здрави съвети, за да се разбират притча и иносказание, изреченията на мъдрите и гатанките им. Страхът от Господа е начало на мъдростта, но безумните презират мъдростта и поуката. Сине мой, слушай поуката на баща си и не отхвърляй наставлението на майка си, защото те ще бъдат благодатен венец за главата ти и огърлица около шията ти. Сине мой, ако грешните те прилъгват, не се съгласявай. Ако кажат, ела с нас, нека поставим засада за кръвопролитие, нека причакаме без причина невинния, както адът нека ги погълнем живи, даже съвършенните, като онези, които слизат в рова, ще намерим всякакъв скъпоценен имот, ще напълним къщите си с плячка, ще хвърлиш жребия си като един от нас, еднаки сия ще имаме всички. Сине мой, не ходи на път с тях, въздържай крака си от пътеката им, защото техните крака тичат към злото и бързат да проливат кръв, защото напразно се разтяга мрежа пред очите на каквато и да било птица, и тези поставят засада против своята си кръв, причакват собствения си живот. Такива са пътищата на всеки сребролюбец. Сребролюбието отнема живота на завладените от него. Превъзходната мъдрост прогласява по улиците, издига гласа си по площадите, вика по главните места на пазарите, при входовете на портите, възвестява из града думите си. Глупави, до кога ще обичате глупостта? Присмивателите до кога ще се наслаждават на насмешките си? И безумните ще мразят знанието. Обърнете се при изобличението ми. Ето, аз ще излея духа си на вас, ще ви направя да разберете словата ми. Понеже аз виках, а вие отказахте да слушате, понеже протягах ръката си, а никой не внимаваше, а отхвърлихте съвета ми и не приехте изобличението ми, то и аз ще се смея на вашето бедствие, ще се присмея, когато ви нападне страхът, когато ви нападне страхът като опустошител на буря и бедствието ви се устреми като вихрушка, когато скръб и мъка ви нападнат, тогава те ще призоват, но аз няма да отговоря, ревностно ще ме търсят, но няма да ме намерят. Понеже намразиха знанието и не разбраха страха от Господа, не приеха съвета ми и презряха цялото ми изобличение, затова ще ядат от плодовете на своя си път и ще се наситят от своите си измислици, защото глупавите ще бъдат умъртвени от собственото си отстъпване и безумните ще бъдат погубени от своето си безгрижие, а всеки, който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бои от зло.